Добър ден, вие сте с Извънземни ТВ. Сега сме предизвикани от Цветомир Цанов да направим онова Айс Бъкет. Това е Цветомир Цанов. Така, добър ден. Известен като детето. Да. Може би ме помните от детето. Предизвиках нашия водещ на Извънземни ТВ. Павел Георгиев Павлов, благодаря ви, да. Да направи Ice Bucket, обаче нали съм му нещо като помощник, реших и аз да опитам. Не ти. Това ще опиташ, ще го направиш. Това е в инициатива на дете, което е болно от да, нещо такова. Леда се разтопи преди малко, опаковката къде е, за да не кажа, че... Както и да е. Това е лед, не се забравя. Това е лед. Ето вижте дори отблизо. Добре, стига толкова, че им стана скучно. Къде е опаковката? Да, опаковката е в буклука, ще чакате за малко. Да. Ето, това е от лед. Както виждате, още е прясна. Така. Да. Сега мисля да го направя. Ще го стопирам. Ето, както виждате, сме сложили още лед. Виждате ли? Ето го. Ето, това е още лед. Да. Да, сега отиваме само да изчистим площадката и ще го се полее, нали? Да. Предизвикателство да направим Ice Bucket от Цветомир Цанов, изпълнено от Цветомир Цанов, известен като детето. Давайте. Чакайте да се уверим, че водата е истинска. Давайте. Моля по-бързо. По-бързо върху главата. Главата, моля. Да ви видим. Хареса ли ви? Да. Как беше? Да. Хубаво ли беше? Да. Много ли? Както виждате, водата е реална. Ето го и леда. Истински лед. Честно ви гарантираме, че истинска водата. Истинска. Истинска и е студена. Точно така. Много ли ви хареса? Да. Искате ли пак? Да. Да взема ли мъркоче? Да. Чак. Сега ще му направим гадно. Давай. Какво мислиш за Джастин Бибър? Искам първо да отидете един въпрос. Един въпрос, бъдете водата. Бъдете още идея. Добре. Какво мислите за Джастин Бибър? Ето това. Мога я. Спри, стоп. Стоп, спри. Ела по-наблизо, моля. Добре. По-близо. Давай. По-близо. Стоп. Давай. Имам един друг въпрос. Какъв е той? Какво ще кажете за наркотиците? Май е достатъчно, стига толкова. Научихте ли си урок? Добре, друг въпрос. Не, аз става не за друг въпрос. Какво ще кажете за тъпите пожарника? Това. Май стига толкова, а? Стоп, друг въпрос. Последен въпрос. Друг въпрос, може. Кажете за това. Давай! Стоп, да си полее с вода, моля. Давай. Пускай. Давай. Ако обичаш, спрете водата. Не, че имам телефон. Стоп, давай. Добре, още един въпрос. Сега ви хвърна. Какво ще кажете? Давай! Чакай, стоп! Какво ще кажете? За продуцента ни. Нищо няма да казваш за мен. Аз съм си много добре. Павел. Георгиев Павлов. Какво за него? Не го познавам този красавец.
Който изобщо не е добър с родителите. Какво? Май стига толкова, върви с при Маркуче, моля. Пусни го. Ама ти върви да спреш Маркуче оттам. Чакай. Върви с при Маркуче от крана. Чакай, отиди пред него. Как и души? Как някаква мокра мишка. Махай се с метла. Че е мръсна. Идвам! Ей, следващо предизвикателство. Памишката. Стига. Какво стана? Ами, имаше една цистерна. Нека да видим как реагират родителите. Тръгвайте. Какво сте направили вие, бе? Ами, имаше една цистерна. Ужас! Нека да видим реакцията на мама. Това се е пишал. Ще ви бие. Не!